Почти от седмица съдовете за смет, разположени и обслужващи жителите на улица Поборническа в Велико Търново, преливат от боклуци, видя екип на Видеосад. Недоволни жители нееднократно търсят общинската администрация заради проблема с извозването на отпадъците, но във времето така и не се намира решение. Фирмата, която се грижи за чистотата, извършва сметосъбиране два пъти в седмицата, но оказва се, това не е достатъчно. От общината казаха, че понякога има спрени автомобили по улицата и за това не може да се влезе с метоизвозващия автомобил, тъй като в старата градска част улиците са тесни за подобна техника. Хората посочиха, че буклука се изхвърля избирателно. Особено е там от среща, които са варени, че там са постоянно пълни, припълнени. Постоянно. Достигат съдове за толкова средства? Ами не достигат, те са счупени и те стоят обърнати от миналото лято. И никой не ги подменя. От миналото лято са, откакто правиха... Не. Значи от миналото лято така обърна. Да, от ремонтите.